Марто, първи мач като титуляр за Левски, въпреки загубата, какво усещането? Усещането е много хубаво. Първо искам да благодаря на ръководството и на треньорския щаб, че ми гласуваха това доверие. И съжалявам само, че загубихме. Сякаш днес с повечето млади футболисти Левски не изглеждаше много по-зле от предишни години. Да, така е. Винаги младите се хвърляме на 100%. Обаче жалко, че загубихме. Коя беше основната причина според теб? Имахме ситуации в предни позиции, дето не ги изиграхме както трябва и допуснахме много лековати гола. Започна ли се трупа умора във вас, макар че вие като юноши влизате малко по-рядко, част от вас поне? Да, това е нормално. Аз лично, на мен в края, вече е напълно нормално, имах умора.